Действията при едната акция са били на територията на областите Русе и Силистра. При проверка на лек автомобил в Сливополе е установено, че 49-годишен мъж е превозвал близо 2 кг марихуана. При последвалите действия със съдействието на полицията в Силистра, на територията на община Кайнарджа, служителите на реда са установили къща, използвана като оранжерия за отглеждане на марихуана. В специално оборудвано помещение са открити насъждения, а също продукти и техника, използвани за култивиране на конопеното растение. 49-годишният мъж е задържан от русенските полицаи за срок до 24 часа. По случай е започнато досъдебно производство. При другата акция, по време на проверка на лек автомобил с разградска регистрация, 31-годишен водач отказал да бъде тестван за наркотици. При последвал обиск у него са открити хапчета екстази, кокаин и метамфетамин. От адрес в Русе са иззети различни видове наркотични вещества, фалшива банкнота, боеприпаси, няколко пистолета и части за оръжие. 31-годишният мъж е задържан. Работата по разследването продължава под надзора на прокуратурата.